Бойни другари, колеги от Съюза, приятели, висши военни и официални лица се събраха, за да отбележат заедно 90-та годишнина на Иван Сечанов във военния клуб. За самия него този юбилей е повод за равносметка. Аз съм доволен от живота, който прикарах до тези 90 години. Дълбоко убеден българин съм. И за България всички дни, които остават, ще ги дам за българския народ. Животът се измерва не просто с годините, а с дирията, която човек оставя. С тези думи по време на честването Иван Сечанов беше отличен с орден Свети Георги първа степен за офицери. Ордена връчи лично началникът на отбраната генерал Константин Попов. Сред официалните гости беше и постоянният секретар на отбраната Добромир Тотев. Нека все така да сте жизнен, да поддържате бойния дух, да бъдете така начело на военно-патриотичните организации и дай Боже да се срещаме на следващи годишнини. Сред най-емоционалните пожелания обаче бяха думите на хората, с които Иван Сечанов се е сражавал из бойните полета на Втората световна война. Моя боен другар, който днеска навършва 90 години, мина един труден, житейски, боен път, за да може днес на своята 90 годишна да покаже, че той е отново смел, горд и често се бори за нашата българщина. Сред поздравленията за юбилея беше и пожеланието още дълги години Иван Сечанов да работи за благото на България.